Американският физик-теоретик доктор Мичио Каку потърси отговор на въпроса как би изглеждало бъдещето на човечеството. След дискусии с повече от 300 от най-добрите учени в света, доктор Каку е съставил списък с някои от нещата, за които е добре да бъдем подготвени в бъдеще. Ето неговата теория за 10 неща, които ни очакват в бъдещето. Компютрите ще изчезнат. Според закона на Мур, компютърната мощност се удвоява на всеки 18 месеца. Това означава, че до 10-12 години чиповете ще струват едно пени, колкото и парче хартия. Компютрите, познати ни днес, ще изчезнат и ще бъдат никъде и навсякъде. Вездесъщи, но скрити, също като електричеството и течащата вода. Разширената реалност ще бъде всекидневие. Сцените от матрицата няма да бъдат само във филмите. Ако интернет бъде достъпен чрез контактни лещи, биографии ще се появяват до лицата на хората, с които се разминаваме. Ще виждаме субтитри, ако говорят на чужд език. Тези лещи ще направят революция в живота и работата на актьори, политици, хирурзи, туристи, войници и астронавти, само с едно мигване на окото. Мозъчната система ще засили интернет. В идните десетилетия ще може да контролираме компютрите с ум, а не с мишка. Ще бъдат инвестирани милиони долари в картографирането на невронните пътища в мозъка. Следващият голям проект на науката. Това би могло да облегчи страданията на хората с психични заболявания и да позволи на тези с парализа да управляват компютри, видеоигри, домакински уреди и механични ръце и крака с силата на мисълта. Капитализмът ще бъде усъвършенстван. Ние сме по пътя на перфектния капитализъм. Когато законите за търсенето и предлагането станат точни, всеки ще знае всичко за даден продукт, услуга или клиент. Ще знаем точно къде търсенето и предлагането се срещат, което ще направи пазарите много по-ефективни. Роботите ще бъдат нещо обичайно. Изкуственият интелект бавно навлиза в ежедневието. Роболекар или робоадвокат, анимирани лекари или адвокати скоро ще дават професионални съвети. Ще има коли без шофьор, управлявани чрез GPS и радар. Пътни инциденти и задръствания ще станат архаизми. Остарелите части на тялото ще бъдат заменени. Засегнатите от болести или остарели части на тялото ще бъдат заменени също като автомобилни части. Учените ще създават органи от нашите собствени клетки. Изразът отхвърляне на орган ще бъде от живелица. Родителите ще проектират потомството си. Родителите ще могат да създадат дете, като избират между различни генетични характеристики. Много увредени или нефункционални гени ще бъдат излекувани. По този начин родителите ще могат да излекуват детето си от евентуално увреждане още преди раждането. Кибермедицината ще удължава живота. Процесът на остаряване ще бъде забавен. ДНК чипове, поставени в банята, ще откриват признаци на рак години преди образуването на тумор. Така човек няма да има нужда да ходи на лекар, преди да има нужда от него. Диктаторите ще бъдат загубеняци. Интернет кара хората да мислят, че не трябва да живеят като роби. Диктаторите, които се страхуват от интернет, ще се превърнат в едни загубеняци. Интелектуалният капитализъм ще замени стоковият капитализъм. Историческата промяна от стоков капитализъм, където се разменят основно стоки, към интелектуален капитализъм е вход. Икономиката на нациите, базирана на смесица от стоков и интелектуален капитализъм, ще се развие и тези нации ще забогатеят. Животът няма да е толкова труден. Ако класацията ви е харесала, дайте по един лайк.